В сърцето на мистичните източни Родопи, където времето е изваяло причудливи скални форми, се крие една древна легенда, тази за каменната сватба. Било някога в едно планинско село се готвела сватба. Булката, казвали, била толкова красива, че омагьосвала всеки, който я зърнел. Младоженецът, горд и суетен, решил да покаже богатството си и ослепителната красота на избраницата си на всички. Сватбеното шествие тръгнало през планината, пишно, шумно, с много дарове и песни. Младоженецът, нетърпелив да се похвали, нарушил вековния обичай и вдигнал булото на булката посред бял ден, за да могат всички да се възхитят на неземната й хубост. Сватбарите замръзнали от изумление, а после избухнали в одобрителни възгласи, забравяйки за скромността и благоговението пред таинството. Но майката на младоженеца, благочестива жена, видяла в това гордост и грях. Сълзи се стичали по лицето й, докато тя се молела горещо на Бога: Господи, ако е грях тази суета, ако е грях тази гордост, превърни ги всички в камъни, за да не се наругаеш. И в този миг небето се разтворило с гръм и мълния. Силен вятър задухал, а цялото сватбено шествие, булката, младоженецът, сватбарите с техните дарове и музиканти, за миг се превърнали в камъни днес. Тези вкаменени фигури стоят и до днес в Родопите, мълчаливи свидетели на една забравена гордост. Те са вечно напомняне за това, че суетата и непочитането на традициите могат да доведат до тежко наказание.